Шампионите на световния шампион. Сензацията Ланс е пред ПСЖ в Лига 1. Знаеш ли, че тимът от френския север вече е печелил титлата? Това се случва в един необикновен сезон, който кулминира през 1998. В средата на кампанията кърваво-златистите са едва на 6-та позиция. Изоставането обаче се наваксва и нещата се обръщат окончателно в 30-тия кръг, когато победа над лидера Мец носи на Ланс първото място. Равенство в последния кръг при гостуването на Оксер узаконява титла, дошла при крайно драматични обстоятелства. Точките с Мец в крайното класиране са равни и единствено по-добрата голова разлика прави така, че Ланс да се окичи с златните медали. Когато тимът се прибира от дома в 3 през нощта, го чака подобаващо посрещане. За да пируват със своите герои, на стадиона са отишли 30 000 души, колкото е приблизително населението на целия град. 2 месеца по-късно Франция печели шампионата на планетата и Ланс се явява нейния първенец. Ако искаш още такива футболни истории, последвай ме!